Здравейте отново! Имаме отговори на въпроси. Предишния път стигнахме до алергии. Алергията, това е отделна тема, това е отделна лекция. Много повече са случаите на непоносимости към химикали, отколкото към алергии. За да има алергия, в истинския смисъл на думата, трябва да има белтък. Защото към белтъка се образуват алергии. Когато е химикал, където няма белтък, това няма как да се нарече алергия. И с това мисля да приключа. Такива с алергии искам да ги видя. По някое време. Нищо спешно. Следващия въпрос, той е огромен. Ставни болки в коленете при клякане. Гонартроза и други имена, артрити, и с или без предишна травма. И обикновено тук причинителите са от антигенен характер, антигенно естество. Това обикновено е автоимунно заболяване. Освен ако няма някаква травма предшестваща, която да го прави това нещо на съвсем друга основа. Но когато тук въпросът беше в коленете, в множествено число, две счупани колене, това е много рядко се случва. Обикновено това е, в миналото ги наричахме тия неща дегенеративни заболявания, сега знаем, че са автоимунни. Защото не само ревматоидни артрит, е автоимунно заболяване. Такива искам да спрат глутен, млечни от крава и химия. И ако до 6 месеца няма подобрение, казвам подобрение, понеже ставният хрущял, за да се възстанови напълно, трябва да мине година и половина, 18 месеца. Това е много дълго време. Ставният хрущял няма собствено кръвоснабдяване. И много дълго отнема, докато се подобрят нещата там. Но 6 месеца би трябвало, след 6 месеца, да има някакво облегчение на болките. Ако няма, искам да ги видя такива. Значи спирате глутена, химията, всичко, което не разбирате какво означава, като му прочетете името, и млечните от крава. Нека се изключи маслото, разбира се. Тук има един друг интересен, много интересен въпрос. Всичко за аутизма. Чакайте, ние не знаем всичко за аутизма, така че няма как да ви кажа това, което науката още не знае. Това, което обаче знаем е, че аутизма, той обича мъжкия пол, момченца. И има връзка с и тимеросал, който е живак в предишното поколение ваксини, детски, и с алуминий, който го замества в по-новите издания на задължителните детски ваксини. Има връзка. Причинно-следствена връзка още не е установена, но статистически има връзка. И горе-долу едно от 90 момченца е с аутизъм или аутистичен спектър заболявания. Има варианти. По принцип аутиста не иска да го докосват, още не обича да се гушка. Те са дечица на по 5, 6, 7 години обикновено, когато ги диагностицират. Много обича да се играе с конструктори и с електроника. И не обича да общува. И не иска да го докосват по никакъв начин. Понякога дефицит на внимание с хиперактивност го смесват с аутизъм. Това са различни състояния.
и нямат нищо общо. Така, всичко за аутизма няма как да ви кажа, понеже науката просто не знае всичко за аутизма на този етап. Такива аутистчета искам да ги видя. Между другото има една много хубава книга на една руска колежка, която явно се омъжвала 2 пъти в Англия. Книгата се нарича GAPS. G-A-P-S. GAPS. Доктор Наташа, Камбел Макбрайд. Книгата е много добра. И нейният първороден син се оказа, че е с аутизъм. И тя като невролог въобще не успяла да му помогне. И тогава е започнала да се интересува. Намерете тази книга. Има я преведена на български и се нарича точно GAPS. С точки след всяка главна буква. G-A-P-S. Много е добра. Доктор Наташа Камбел Макбрайд с тире. Следващо. Хроничен синузит. Хроничен синузит, махайте химията. Да видим дали няма да се оправи. Перилни препарати. Това, което влиза в пералнята. Прах за пране, там, шампуани, сапуни, вера за кухнята, за банята. Тия неща. Минете на нещо по-безвредно. И двата варианта, един е скъпия, това е магазин Зоя. Много са добри и са много скъпи. И има един друг вариант. Наливни препарати, внос от Италия. Тя ми е приятелка във Фейсбук. Мария Чубанова. Свържете се с нея. Нейните препарати са добри. Така че минете на тия препарати. Те са значително по-евтини от Зоя БГ. И да видим дали този хроничен синузит няма да се подобри. Също си всички тия ароматизатори вкъщи, по климатици, в автомобили. Това се изхвърля. Ако искате да имате някакъв шанс да ви се отпуши носа и да ви мине главоболието. Тъй. Атопичен дерматит от маски за COVID. Аз не виждам какво да говорим тук. Хвърляйте маските. И атопичният дерматит ще изчезне от само себе си. Махате причината. И това е химията, с която се пропити тия маски. Рефлукс. Следващ въпрос. Рефлукс. Писал съм по темата, говорил съм по темата. Ще ви спомена набързо. Какво представлява рефлукс? Това е частично повръщане. Или опит за повръщане. Така сме устроени, че като ядем отровни гъби, ми повръщаме. Цяло да останем живи. Сега всичката тая химия, която е имала в храните, тя дразни стомаха. И стомаха се опитва да се отърве от нея. Да ни спаси. И понякога стига само в началото, долната третина на хранопровода, понякога стига и до устната кухина. И понякога се аспирира и предизвика пневмония по време на сън. И такива случаи има. Официалната медицина как лекува рефлукс? Не го лекува. Рефлукса не изчезва. Инхибитори на протоновата помпа от рода на там омепразол, пантопразол, нексиум, тия. Те всъщност блокират производство на солна киселина в стомаха, която като повръщате редовно, защото рефлуксът точно това е, повръщане. И ви гори хранопровода, понеже хранопровода не е предназначен да издържа на солна киселина. И има това усещане за парене. Какво прави официалната медицина? Блокира производството на солна киселина в стомаха. И пак си повръщате, просто не ви дразни хранопровода. И наистина има облегчение. Само че солната киселина, тя си има функции. Една от които е да убива и вируси и бактерии. И тук е прословутия бас между двама велики медици от преди вече 150 години, ако не и 200.
Един беше Кох, откривателя на бактерия на туберкулозата. И не си спомня кой беше другия. И се хващат на бас. И един твърди, че ще изпие цяла епроветка, пълна с причинители на холера, холерни вибриони. И няма да се разболее. И печели бас. Защо? Защото ги изпива тия холерни вибриони на гладно, където солната киселина в стомаха не е разредена. И тя директно ги унищожава тия холерни вибриони. И така печели баса. Солната киселина има тая функция. И има още една функция. И това е да преципитира белтъците в храната и да ги подготвя за действието на протеолитичните ензими от стомаха и от панкреаса. Когато няма солна киселина, която да подготви тия белтъци за разграждане и усвояване, защото те трябва да се разградат на отделни аминокиселини, за да могат да се усвоят през червата. Когато няма солна киселина, много малка част от повърхността на тия белтъци са под въздействието на тия ензими и се усвояват. И една огромна част от, да кажем, мръвката, месото, стига неразградена до дебелото черво и става храна за гнилостни анаеробни бактерии. Така че солната киселина е необходима. И като блокирате производството с въпросните инхибитори на протонова помпа, вие в никакъв случай не подобрявате здравето. Да, не пари. Не пари. Ами четете какво има в тая храна. И ако има една думичка, която не я разбирате какво значи, това нещо не става за ядене. Просто не става за ядене. Така че много ви моля. Обикновено това са опаковани храни, разни солетки, вафлички, чипсчета, снаксчета, колбасчета, шунчици. Така, колбаса като го срежете, ако отвътре е розов или червен, това нещо е пълно с нитрити. Ето. Които, да, ще ви предизвикат рефлукс. Да. И имате избор. Или ще престанете да се тровите и няма да повръщате кисело съдържимо в хранопровода, което да го гори. Или си блокирате солната киселина от стомаха и пак си повръщате. Просто няма да е толкова неприятно. Няма да пари, няма да гори, няма да боли. И сега тук ще спомена следващия въпрос. Диатомична пръст. Да, става. Полезна е. Ние имаме нещо много по-добро, което се нарича зеолит. Родопското чудо. Много по-добро от диатомична пръст. Но и тя става, и тя не е лоша. Следващия въпрос е полиневропатия. Тя обикновено е следствие на втори тип, и на първи диабет. Колко е обратима? В някаква степен е обратима. Такива искам да ги видя. Щом са стигнали до полиневропатия. Те са много, много забатачени. И сами няма да се оправят. Те, ако са могли да се оправят сами, да не са стигнали до полиневропатия. Такива обязателно искам да ги видя. По някое време. Нищо спешно. Така, съвсем след последния въпрос. Те са много още, просто не мога всичките да ви отговоря на всичките въпроси днес. Лекува ли се начален диабет? Лекува се, разбира се. С тук 7, това е мисля гликиран хемоглобин от 7. Разбира се, че се лекува. Искам да ги видя. Такива.
От мен и от този град, в който аз съм роден, Бяла Слатина, много скучен. Не днес, понеже днес е понеделник, пазарен ден. Така че днес не е скучен. Но всички останали дни е скучен. Всичко ви добро и прекрасен ви ден. И да ви е честито глобалното охлаждане тия последни дни. Не знам баба Марта, тя си отиде, ама като гледам, месец април е лъжлив, нали така беше. Всичко ви добро. И тия дни ще продължа с другите въпроси. Тук има един дълъг списък. И като гледам, още се създават. Някои се повтарят, тия, които се повтарят, няма да им отговоря. И ще трябва да слушат предишни записи. Всичко добро, хубав ви ден и до скоро!